Здравейте и добре дошли на днешният вебинар, организиран от ProMedica24. Аз се казвам Мирослава Благоева и съм физиотерапевт и днес ще бъда вашият лектор. Темата на днешната ни среща е една много интересна тема, а именно активиране на възрастните хора с деменция. Основните теми, с които ще се запознаем днес. На първо място ще видим какво представлява самото заболяване, как да се справим с трудното поведение и емоциите на възрастния човек, как позитивно и правилно да общуваме с пациента и как да накараме болните да бъдат по-активни. Нека първо разберем какво е деменция. На всеки го от нас се случва в забързаното си ежедневие да забравяме различни неща. Изключих ли ютията, заключих ли вкъщи, изключих ли фурната. Когато такива въпроси ни съпътстват ежедневно, ние смятаме това за нормално. Но когато въпросите започват да стават все по-чести и за все по-прости и елементарни неща, тогава човек е хубаво да се посмисли дали пък не става дума за деменция. Деменцията е група от симптоми, които засягат главно паметта, познанието и социалните взаимоотношения и способността за извършване на ежедневни задачи. Обикновено тези симптоми започват постепенно, често без ясно начало и обикновено са постоянни. Засягат хората по различен начин, в зависимост от областта или областите от мозъка, които са засегнати. Обикновено се влошават през период от около десетилетие, но все по-често наблюдаваме случаи, при които имаме прогресираща деменция в рамките на 3 до 6 месеца. Хората от средна степен минават към много по-тежка деменция. Относно симптоматиката, от когнитивните симптоми имаме загубата на памет, трудност с говорене и комуникация, трудности с сложни задачи, дезориентация, загуба на координация, трудности с планиране и организиране. От психологическите симптоми промени на личността, неспособност за разсъждение, халюцинации, страх, тревожност, гняв или депресия, неподходящо поведение, параноя и възбуда. Какви са ни видовете деменция? На първо място, разбира се, ще поставим деменция от типа на Алцхаймер, тъй като това е най-често срещаният вид деменция, болестта на Хантингтън, деменцията с телца на Леви и темпорофронталната деменция. Симптомите на Алцхаймер обикновено започват в средата до късните 60 години, въпреки че малка част от хората получават Алцхаймер с ранно начало, като симптомите започват в 40-те или 50-те години. Този вид Алцхаймер има силна генетична връзка и обикновено се предава в семейството. Основното, което наблюдаваме като промяна в мозъка, е образуването на така наречените плаки. Другото, което наблюдаваме, са проблеми с краткосрочната памет. Наблюдаваме трудност при вземане на решения и трудно намиране на думи. На този етап нямаме лечение на болестта на Алцхаймер, но заболяването може успешно да бъде контролирано с медикаментозна терапия. Сега тук може да погледнем в различните стадии на деменцията, каква част от мозъка ни е засегната. При по-ранният стадий имаме засегнати само мислене и планиране и ученето и паметта, докато в по-късния стадий виждате, освен мислене, планиране, учене и памет, имаме реч и разбиране, както и ориентация. Докато промените в мозъка на човек с Алцхаймер наблюдаваме едно свиване до 20%, което не е никак малко. Какви са ни етапите на деменция? Започваме първо с леката степен на деменция. Там нещата са абсолютно контролируеми. Болните забравят срещи, имена на улици и предмети, затрудняват се да броят и да говорят. При речта трудно се подбират думите, изреченията са кратки и все по-малко смислени, могат да извършват рутинни ежедневни дейности, но не са в състояние да изпълняват сложни задачи, като например пазаруване, приготвяне на обяд, плащане на сметки или дейности, които са свързани с посещение на някаква административна институция. Поведението, това е характерно за абсолютно всички стадии на деменцията, колебливи настроения, бързо се ядосват и започват да се изолират от семейство и приятели. Координирането на движенията, все още движенията са ни правилни. Общата оценка, която ние можем да поставим на тези пациенти, са независими и активни. Сега тук нека да разгледаме една много интересна ситуация. Имате договор с господин Мориц, деменцията му напредва, забелязвате, че пенсионерът все по-трудно различава времето и започва да се губи в собственият си дом. Той е човек, който иска да бъде независим и самостоятелен, колкото е възможно по-дълго.
Какво можем да предложим ние като решение? Няколко са опциите. На първо място, редовно да съобщаваме на клиента кой ден, коя дата и коя година сме. Ако получава вестник или списание, с един сигнален маркер да се подчертава в горната част на страницата, там където е упомената датата. Друго, което може да направите, е да залепите в къщата цветни бележки, на които е изписан денят, датата и годината, за да може пациента да се ориентира по-лесно в пространството. Сега средният етап на деменцията. При него вече какво наблюдаваме? Едни увеличени разстройства на паметта, забравяне на събития и ситуации от вчера и преди малко, но пък болните добре помнят миналото. Могат да разказват истории с невероятна точност, неща, които са се случили преди повече от 40-50 години, но на въпроса какво си закусвал е твърде вероятно да не могат да отговорят. Речта, беден речник, не се довършват започнатите изречения, затрудняват се да отговарят на въпроси. За поведението вече казахме, променливи, трудни за прогнозиране настроения. Затруднения при взимане на решения и извършване на основни дейности. При такива пациенти ни е необходим 24-часов надзор и грижи. Движенията стават все по-непрецизни, наблюдаваме нарушение на равновесието, както е възможно да наблюдаваме тремор и контрактури. Объркване с реалността. С напредването на заболяването възрастният човек може да изпитва халюцинации и заблуди. Обикновено болните съобщават за движещи се предмети, за преминаващи през стаята хора, виждат или чуват неща, които не се случват, имат спомен за събития, които никога не са се случвали, може да разказва нереални истории. Но пациентът третира всичко това и го приема за абсолютна истина. Как трябва да се държим, ако възникне ситуация, в която пациентът халюцинира? Веднага трябва да пренасочим вниманието към нещо реално, да се опитаме да запазим спокойствие и да не повишаваме глас, да създадем една безопасна и комфортна обстановка и ситуация, да не оспорваме това, което пациентът вижда или чува. Ако говори за липсващ предмет, може да предложите помощ за откриването му, защото много често тези болни започват да обвиняват човека, който се грижи за тях, който е най-близо до тях, в кражба, в опит да бъдат заключени в собствения им дом, за афера, за всякакви неща, които са абсолютно нереални. Затова, ако имаме ситуация на изчезнал предмет, първото нещо е, разбира се, да успокоим пациента и второто да предложим съвсем любезно своята помощ за откриването на липсващият предмет. Сега тук наблюдаваме още една интересна ситуация с господин Густав, който е със средна степен на деменция. Виждате, че седи тъжен, питате какво се е случило, а той отговаря, че днес е починала неговата съпруга. Вие имате информация, че съпругата му е починала преди 10 години. Какво правим в тази ситуация? На първо място се опитваме по всякакъв възможен начин да успокоим пациента. Първият вариант е веднага да предложи някакъв друг тип дейност, която да отвлече вниманието му. Дали ще бъде да изпие чаша чай, да излезе на разходка или да играете на някаква игра. Вторият вариант е, това вече разбира се трябва да стане с позволението на близките, защото сме имали такава ситуация в практиката, просто да се даде ясна сметка, че съпругата му не е жива и в ежедневните дейности, даже по-скоро бих казала в съботно-неделните часове, да се организира посещение до гробищата, където е съпругата му, за да може човек наистина да живее с идеята, че тази жена повече няма да се върне в живота му. Затова, според ситуацията, можем да вземем едно от двете решения. Още една хубава ситуация с господин Пол, който е на 84 години. Преди това е работил като офис служител в технологична компания. Пенсионерът ви моли да отворите входната врата на къщата, тъй като трябва да отиде на работа и не иска да закъснява. Какво правим в тази ситуация? Може да си позволите тук да използвате така наречената терапевтична лъжа и да се облечете заедно с него и да кажете, че ще го придружите до работа, да направите една обиколка на квартала и да се приберете. Правейки тази обиколка на квартала, може да започнете да дискутирате някаква тема и най-вероятно човекът ще забрави, че е трябвало да излиза.
Госпожа Хелга, също една интересна ситуация. Тя е дама с умерена деменция, след като е направила сутрешния си туалет. Клиентката е имала ръчен часовник, който сега обаче не вижда. Обвинява ви, че сте го откраднали. Как трябва да реагираме в тази ситуация? Казахме вече, първо се опитваме да успокоим пациента, след което любезно предлагаме да потърсим заедно часовника, като моя съвет е да започнете от най-вероятните места, на които може да бъде сложен часовник или бижу, в някой джоб, под възглавницата, някакво огледало или туалетка, в банята. Ако го няма там, да върнете лентата назад, да си помислите кога последно сте виждали пациентката с часовника на ръка и да се опитате да потърсите по малко по-нестандартни места. Госпожа Йохана, тя е с умерена деменция и е много активна през нощта, разхожда се из апартамента, отваря шкафове, чекмеджета и ви се обажда. Какво може да направите в тази ситуация? Това е една класическа проява на деменцията, случва се така нареченото нощно бродене. Тук това, което трябва да направим, е да ограничим до минимум дремките през деня. Да имаме само една дрямка и да запазим по-голямата част за спане, за нощният сън. Защото когато пациентите през деня взимат множество дремки, те не могат да се уморят и съответно вечерта стават много активни. Някой път при смяната на медикаменти също е възможно да възникне подобна възбуда. Затова трябва да имаме едно на ум, когато се сменят лекарствата. Но иначе се опитваме да активизираме болния през деня, даваме малко по-физически изтощаващи занятия, по-леките ги оставяме за по-късната част на деня и се опитваме да ограничим дремките до минимум. И ни остана само да поговорим за късният етап на деменцията. Вече при него паметта е много засегната, не се разпознават членовете на семейството, не се спомнят събития, но пък редовно разпознават човека, който полага грижи за тях. Речта спира да се използва, думите стават неясни, много рядко или изобщо не участват в ежедневните дейности. Необходима е помощ при дори прости такива. Настроенията продължават да бъдат променливи и трудни за прогнозиране. Всяка дейност е трудна, пациентът не може да седи, да се изправя и да се храни. Така че общата оценка, която ние можем да поставим на тези пациенти, са безпомощни и безсилни. Още един добър пример, господин Райнхолд. Това е един лежащо болен пациент, който рядко установява контакт и сътрудничи на болногледача. От време на време издава звуци. Имате информация, че преди заболяването е бил много весел човек, който обича музиката и забавлението. Какво ще предложим в тази ситуация? Тук отговор е в самият въпрос. Може да пускате музика. Възрастните хора, особено тези с деменция, много обичат да слушат музика. Така че музикотерапията категорично я препоръчваме при такъв тип ситуации. Как да се справим с трудното поведение и емоциите на възрастните хора? На първо място, опитваме се да отвлечем вниманието, да осигурим достатъчен брой упражнения, да се стараем да извършваме повече негови любими дейности, да избягваме споровете и виковете, когато се изразяваме, да подчертаваме думите с мимики, жестове и да използваме езика на тялото, да даваме необходимите инструкции просто и ясно, без да викаме и да се караме, да проявяваме търпение към болния и всеки път, когато е изпълнил дадена задача, да покажем благодарност към него, за да го стимулираме да бъде все така изпълнителен и независим. Какво да правим, когато пациентът не иска да яде или да пие? С напредването на заболяването много от болните не чувстват глад или не си спомнят, че са яли. Затова, когато приготвяме храната, винаги проверяваме дали пациента е изял своята порция. За предпочитане да се храните заедно с едно и също нещо в сходни количества. Ако пациентът изпитва затруднения при използването на вилица и нож, може да приготвим неговата порция така, че да му бъде удобно да я хапва, например като нарежем на по-малки парченца храната. Стараем се да запазим неговата независимост и самостоятелност, колкото е възможно по-дълго време.
Когато клиентът има затруднение с дъвшенето и преглъщането на храна, можем да я приготвим в смесена форма, като например да я пюрираме или намачкаме с вилица, да я поднесем под формата на крем-супа или под формата на смути. Даваме напитката в чаша с сламка и наливаме по малко напитка, за да може пациентът свободно да пие. Желателно е да бъде в прозрачна чаша, за да следим количеството на изпитата течност. Не забравяме да хидратираме. Възрастният човек трябва да приема поне по 2 литра напитка на ден. Какви нарушения наблюдаваме в зрението и слуха? При зрението зрителното поле е много тясно, образът се вижда далечен и безформен и пациентите имат трудност при разпознаването дори на основните цветове. Слухът става чувствителен и изострен. Много често тези пациенти реагират, когато има по-силен шум, например говори се на по-висок тон или се чува силна музика от телевизор или радио. Трудно разпознават на моменти кой говори и откъде точно идва гласът. Ето тук отново една интересна ситуация. Госпожа Ирена, забелязваме, че от известно време насам пациентката протяга ръка към нашата порция и се опитва да я вземе, въпреки че чинията е точно пред нея. Много често това се случва поради факта, че пациентите смятат, че на тях им сложено нещо по-различно, а че на вас сте си сложили нещо по-хубаво. Затова аз винаги съветвам да сервирате пред пациента в една и съща посуда, едно и също количество. Например, ако готвите месо с зеленчуци, да има еднакъв брой зеленчуци, както за вас, така и за пациента, както и еднакъв брой парчета месо, за да не се стига до такива ситуации. С развитието на деменцията, пациентите понякога изпитват затруднения при вземането на решения и не знаят как да се обличат. Тогава може да се намесите вие, като подготвите заедно с клиента дрехите, които ще облече на следващия ден. Хубаво е да правите поне по 2-3 предложения, между които пациентът да може да избира. Ако с течение на времето се появят трудности при избора, дайте свое предложение. Ако има затруднение коя дреха за коя част на тялото е, може да му посочите. Ако пациентът сам избира дрехите си, хубаво е да проверите дали е облечен адекватно спрямо сезона и температурите навън. Наблюдавайте кои са любимите му дрехи и се старайте винаги да ги поддържате чисти в готовност за обличане. Ако се затрудняват болните да закопчават копчета или ципове, може да предложите помощ, но отново не забравяме, че трябва да поддържаме тяхната независимост. Най-лесно е да свършим работата вместо тях, но не това е идеята. Оставяме ги малко време да се помъчат, предлагаме любезно помощ и ако пациента не се справи, взимаме нещата в свои ръце. Ако обличането е болезнено за възрастния човек, трябва да се опитаме да разберем каква е причината. Може да има някаква раничка, някакво ожулване или зачервяване на кожата. Какво да правим, когато пациентът не иска да се измие? На първо място трябва да осигурим една безопасна и приветлива среда. Банята винаги трябва да бъде суха, топла и добре осветена. На прост език съвсем спокойно да обясните и да информирате пациента какво точно ще се случи с него. Може да го хванете за ръка или да го гушнете, да действате в съответствие с навиците на възрастните хора, да се опитвате да ги насърчите да се измият, но без да ги насилвате. И разбира се, не на последно място, можем да използваме и терапевтичната лъжа. Знаете, че при дементно болните обикновено поведението ни спрямо тях трябва да бъде като поведение към малко дете. Защото те много бързо забравят и съответно много лесно могат да бъдат излъгани. Говорим наистина с терапевтична цел. Какво да правим, когато пациентът разкъсва пелените? Много често срещано оплакване при деменцията е инфекцията на пикочните пътища. Ако имате такива опасения, трябва да кажете на личният лекар, за да се направят необходимите изследвания, за да се изключи или потвърди инфекция. Болният може да изпитва дискомфорт при твърде голям или твърде малък размер на пелената, затова е хубаво да си я проверявате редовно. Също така дискомфорт може да възникне, ако пелените са мокри или замърсени, затова трябва да проверяваме тяхната чистота редовно и да се сменят.
Ето тук отново имаме една интересна ситуация с господин Волфганг, който е с умерена деменция. Той ви моли да му отворите вратата, защото иска да се прибере в дома си. Клиентът е неспокоен и раздразнителен. Как трябва да реагираме в тази ситуация? На първо място трябва да го успокоим. С разговор, с действия, може да предложите отново някаква друга дейност, която знаете, че му е любима. Ако той все пак настоява да излезе, за да се прибере, излизате с него, отново правите една обиколка на квартала и се прибирате в къща. Какво да правим, когато възниква агресивно поведение? Причините за агресия могат да бъдат най-различни, тривиални. Например, пациента може да се ядоса, че сте му донесли днес кафето не в синята, в червената част, която той не харесва. В такива ситуации е важно да се успокоим, да се опитаме да успокоим пациента и да помислим дали са му осигурени основни нужди, като хранене, пиене, физиологични такива. Може пациента да изпитва някаква болка. Ние трябва да се опитаме да открием причината и съответно да се обърнем към лекар. Винаги трябва да се стараем да разберем какво му е на пациента в възможно най-кратки срокове. Така че затова ние казваме, че болногледачите трябва да бъдат един вид детективи, за да може във всеки един момент да успяват да потърсят причината за поведението на техните болни. Най-важното е да се опитаме да запазим спокойствие и самообладание, никога да не оставим болният сам. Ако се налага да се излезе от стаята, за да се успокоите, винаги го дръжте под око с леко притворена врата. Отново подчертавам дебело, никога не оставяме пациентите сами и не реагираме на агресията с агресия или гняв. Синдрома на залеза. Това е един от най-честите синдроми, които съпътства дементно болните. Различни са факторите, които могат да допринесат за този синдром. Тук имаме едно проучване, което е направено от Асоциацията на Алцхаймер на САЩ и Обществото на Алцхаймер на Обединеното кралство. Те класифицират факторите, като обръщат специално внимание първо на психическото и физическото изтощение в среда, в която се чувстват непознати, среда, която за тях е чужда и объркваща, промени в нивата на мелатонин, начина по който човек вижда нещата при намалено осветление, твърде много или твърде малко светлина, нарушенията на съня, загубата на рутина, намаленото зрение и слух, за което вече говорихме, фоновия шум, както и лекарствата. За да се справим с този синдром на залеза, най-важното нещо е да имаме един добре построен ритъм на деня. Да имаме физическа активност през деня и по-успокояващи дейности за през вечерта, да ограничим дремките през деня, да намалим шума и да осигурим едно добро осветление. Как правилно да общуваме с възрастния човек с деменция? На първо място говорим с прости, конкретни и кратки изречения, не диктуваме, не нареждаме и не заповядваме. Съобщаваме редовно дата, месец, година, сезон и така нататък. Използваме изречения, които да дават на възрастния човек усещането, че той сам взема решения. Проверяваме дали пациента разбира това, което ние искаме да му кажем. Поддържаме подходящо разстояние от възрастния човек и осъществяваме контакт с него с поглед или докосване. Разговаряме на теми, които са близки до него и приятни за разговор. Обръщаме се по-често към пациента с неговото пълно име. Хубаво е да включваме и други хора в разговор, например хората, които го посещават, семейство, приятели, роднини или съседи. Подсилваме посланията с спокойни жестове. Начинът, по който болногледач изразява своите мисли, определя и поведението на възрастния човек. Как да накараме възрастните хора да бъдат активни? Въпреки заболяването, клиентът ни може да участва в ежедневните дейности. Те могат да бъдат свързани както с удоволствие, така и с някакъв тип упражнения. Активирането има за цел да повиши усещането на пациента за това, че е полезен и допринася с дейностите си за домакинството. Какви трябва да ни бъдат принципите на организация на дейността? На първо място, дейността, която сме избрали, да бъде включена в ежедневието на възрастния човек в подходящо за него време от деня. Да се изпълняват в условия, които не отвличат вниманието, тишина, осветление, комфорт. Дейностите да бъдат кратки и разнообразни, за да не омръзват. Задачите, които поставяме на пациентите, да бъдат основани на неговите силни страни и да бъдат съобразени с неговите възможности, както и да имат конкретна цел.
Ето и някои идеи за активиране. На първо място, помощ при сутрешния туалет, създаване на прости и ясни инструкции, моля измийте си лицето или моля вземете четката. Идеята ни не е да правим услуга на клиента, а да го оставим да бъде независим. На пръв поглед това звучи като нещо съвсем елементарно, но за някои пациенти това е голямо усилие и ние можем да го категоризираме в графа упражнение. Да включим пациента в ежедневни дейности, например приготвяне на храна, особено ако знаем, че пациентът има кулинарни умения и обича да готви. Може да помага с просто домакински дейности, като подреждане на посудата в шкафа, зареждане на съдомиялна и така нататък. Да се разказват истории, свързани с миналото на болния, неговите или нейни спомени, събития от детство, успехи в живота. В такъв случай, разбира се, е добре да се припомнят само приятни и щастливи моменти, разглеждане на фотоалбуми, например семейни снимки на болния, разговор за семейство, любимите хора, деца, внуци, както и важни моменти от живота, гледане на филми, образователни, развлекателни програми и игри и последващо говорене за тях. Може да дадете кръстословица, судоку, пъзели, някакви лесни, елементарни игри за игра, асоциации, игра на карти и не забравяме да задаваме редовно въпросите за текущата дата, час, местонахождение на пациента, адрес, както и неговото име и имената на неговото семейство. Много ви благодаря за вниманието. До нови срещи!